приятели! Отново сме заедно. Преди малко направих един клип. Сега ще направя още един да наваксам, защото една седмица не съм снимала клип. Вече казах. В миналото мисля, че казах. Зъбът ме боли, искам да умра. Добре. Ще говоря така, защото зъбът много ме боли, честно ви казвам. Тъй като зъбът не са ме боли, имам една, да кажем, торба с лед. Този лед се разтопи очевидно, което е много лошо, защото не трябваше да се разтапя толкова бързо. Лошото е, че кърпата е станала мазаница. Не да не ви разправям. И още взето така. Така върви. Трябва сега да си направя, да махна ледчетата, да ги сложа тук. Но това е много трудна работа. Не се захващайте, ако не можете или ако сте нов. Това, защото никога не съм го правила. Винаги тата ми е помагал и тата ми го е правил. И да, така. Очевидно е, че аз отначало не бях казала на тата за зъбът ми, което беше много лошо, защото това беше вчера. Вчера не ме болеше толкова, колкото сега. Сега умирам от болки, хора, повярвайте ми. Искам да не... Просто... Моля ви се. Не ми се мисли, когато тата разбере какво ще стане, защото когато последния път не му казах, че сме почивка, той каза отивай на училище и аз отивах на училище, а всъщност не бяхме на училище. Това не беше моя вина, защото аз бях забравила. Айде бе, махай се от тука! Това е направо и гади досадното! Искам да го... Да не казвам какво искам да му направя сега. Добре, толкова лед, че стигне сигурно. Не знам дали ще стигне, и да не стигне, много ми дреме. До гуша ми дойде и просто и да не стигне, голяма му работа. Изпуснах ви. Не знам дали така ще ме видите хубаво. Не, няма да ме видите хубаво. Как ще ме видите хубаво? Ей, така ли? Не. Осъзнах, че това не мога да снимам, за което съжалявам. И как да ми остава сега, като е толкова трудно? Защото камерата от тази страна, но всъщност снима от тази и от тази. И е много дразнещо. Тук ще стане моето коляно, докато аз завързвам това чудо. Много е досадно, защото наистина хора няма да си и представа колко време ми трябваше, за да извада тези тъпи шибани ледчета. Чакай, ще да паднат. Така. Направо ще сме на кърпата с тази кърпа, жълтата, защото наистина буквално е толкова мокра, че сигурно ако може да кажа, че един от 6-ти клас се е бърсал там, защото той винаги е потен. И това е лошо, ама така. Знам, че не мога да говоря, но няма какво друго да правя. А пък и плюс това аз не е такова, как да го кажа, много ми е гадно така, като не мога да кажа една дума, защото буквално много се притеснявам. Има такива хора, дето се много притесняват, когато снимат клипове. Аз съм, може би, от тези типове, но аз поне съм се престрашила да снимам клипове. Това исках от много давна да снимам клипове, но не можах да се престраша. Накрая мама ми каза, прави каквото ще, само не ме забърквай. И може би затова не сте видели още майка ми и по-добре, мама е голям човек. Под голям човек нямам предвид министър-председателя. Имам предвид, че така малко ме засрамва, честно казано. Защото понякога, примерно, искахме веднъж да направим един клип, заедно с нея. Защото мисля, че повечето деца са снимали майка си в кадър, когато снимате.
И това не е проблем, но при мен има малко затруднение, тъй като мама, когато ти каже какво да казва или просто тя няма идея какво дори да прави. И аз трябва да й казвам. И това е много дразнещо, защото повечето майки знаят какво да кажат и какво да се... Не да им казваш какво, що. Защото е дразнещо така, да се едно заповядваш. Аз не съм тия типове хора. Най-накрая махнах тия. И тогава става много дразнещо и много ми става гадно, защото се едно я контролирам, но това не е хубаво. Не знам дали е хубаво, но мисля, че не е хубаво. Така, не знам как ще стане sa тая работа, обаче тя някакси е така. Защото тая кърпа е страшно голяма, поне за ръце е голяма. Аз смятам, че е голяма. Така. Може би трябваше да взема моята кърпа, което съжалявам. Сега това е някаква топка, която няма да ми свърши работа, затова малко ще го отвържа. Така ще стои. Не. Така ще стои. И когато се отмръзне малко... Така още е малко... Така. Когато се отмръзне, така се го слагам. Обаче няма се отмръзне скоро, затова ще трябва да си взема другия лед, който е страшно гаден. Поне аз така смятам. Да знаете, вече ще снимам повече влогове, особено в училище. Сигурно ще направя един влог в училище, за което не знам дали ще искате. Напишете в коментарите дали искате, дали не искате. Ето го и това, дето вътре е лед. Наистина голям лед. Честно казано, не съм очаквала толкова много да тежи, тъй като го сложих не тежеше толкова много. Нали знаете, че когато е... Съжалявам. Да ми виждате и главата. Сега тя е така. Добре, мисля, че това е хубаво. Има една страшно голяма топка, която не може да се чупи. Извинете, че ви изоставих. Просто не осъзнах, че ви изоставям. Много съм зле. Така, сега слагам си го това вътре. То е специално, мама си го прави. И на мен много ще ми помогне, сигурна съм. Защото на мама, когато я болеше кръста, си го сложи. И много и успокояващо действаше. Та дано и на мен да ми действа така, защото този зъб ме побърква сигурно от 5 или 7 часа. 5 или 6, искам да кажа. Така. Искам да ми напишете в коментарите дали вас ви е боляло през живота си някога толкова много зъба. Защото този зъб искам да го убия. Така. Сега това ще го слагаме. Много хубаво. Въпреки че не знам защо, обаче не действа много. Много хубаво. Излизаме навън. Навън няма много. Много е хубаво за гушкане. Така си го гушкам аз, като бебче. Много хубаво, много приятно. Затваряме с кръг, очевидно. И сега. Така. Секунда. Така. Първо ще го сложа под корема, защото той също ме боли. Ако не знаете. Това беше много дразнещо. Много гадно. Така някакси се едно... Не знам защо обаче не действа много. Може би трябва да се повече в фризера. Сега ме виждате наполовина, заради това. Колко хубаво. Много е хубаво хора. На мама и го дадаха и тук. Пише... Какво пише бе? ProMedica 24. Хубаво е, че са и го дали. Само дето не действа много. Това е лошо. Това е много, много лошо. Казвам ви го съвсем. Трябвало е да стои дълго повече.
Дали ако го сложа на котката, ще стане нещо. Това е много такова. О, защо не ми действа? Мамка му. Някак сега, седно зъба не ме боли, обаче венеца направо ми идва да го убия. Особено бузата страшно много ме боли. А това страшно много тежи. Не мисля, че се оплаквам, защото наистина се оплаквам. Ау, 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 ау! О, бе, това много тежи. Много яко. Много го продават някъде си там. Я бе, виж, мецо. Я виж. Сложи го в котката. Добре хора, дозивах да ви е харесал. О, това много буде. Ако това е така, дайте палче нагоре. Абонирайте се за канала ми. Кажете ми дали да правя още влогове, защото имам много идеи за влогове. И това е. Чао! Дайте палче нагоре, абонирайте се за канала ми. Не забравяйте да споделяте. Отдолу ще ви бъде написан инстаграма. Дано да е написан, много ме мързи да пиша описание. Може би за това от доста време не пиша описание. Което и си има причина, защо. Това сигурно е за зимата. Чао!